Хитър Петър, Снежанка, Спящата красавица, Пепеляшка, Батман, Спайдърмен и още куп приказни, анимационни и съвремени герои се разходиха по коридорите на Средно училище Христо Ботев. Дефилето бе част от разнообразните инициативи, чрез които екипа и учениците на учебното заведение отбелязват седмицата на четенето. Всяко дете от първи до четвърти клас имаше възможност да влезе в образа на любим герой и да усети силата и специалните му качества. Повечето от учениците бяха избрали герой от популярни чуждестранни приказки. Какво харесваш в Мечопо? Ами, той е забавен и обича мед. Какво би казал Мечопух на всички приказни герои тук? Като повече, толкова повече. То избра да си пипилот. Защото ми харесват приказките, а и е интересен на външен вид. Так се чувстваш облечена като Елза? Като Елза, като принцеса. Какво харесваш в Кутарака? Е смел и хитър. Как се чувствате облечени като Пепеляшка днес? Много хубаво. Чувствам се като истинската Пепеляшка и много ми харесва. Разбира се, имаше и мълчугани, превъплатили се в любими образи от българското народно творчество. Избрахте да се превърнете в Хитър Петър днес. Защото най-лесно можеш да се облечеш в него и че е много огромен лъжец. Харесва ли ти, че е лъжец? Да. Ти лъжеш ли? Не. Четвъртокласничката Калина Ганева бе единственото дете, което освен любим персонаж от родното творчество, бе избрала и типично българско облекло. Правя този образ, защото по някой път просто като сложа някой я носи, си се чувствам добре. Това са си народните приказки на нашата държава. Ние всичките ги знаем. Нищо, че не са популярни из целите страни, това са си наши приказки. Как се чувстваш облечена по този начин днес? Еми, чувствам се май единствената с народна носия, а и за другите деца, щом им харесва, нека да си ги носят. Щом им харесва и щом мисля, че изглежда добре, да продължават. Чувстваш ли се по-горда с тази носия? Еми, аз самата си се чувствам горда, както и предполагам, че и другите деца се чувстват така. Освен забавни, разнообразните инициативи в седмицата на четенето са и полезни, категорични са педагозите. Точно по този атрактивен начин, близък до възрастта на децата в начален етап, трябва да ги насочим към книгата. Да ги научим, четенето на книга е полезно за тях занимание и може да бъде не само задължение, а и удоволствие. Финалът на седмицата на четенето в Средно училище Христо Ботев ще бъде в петък, когато ще се проведе празничен концерт и награждаване на победителите в разнообразните състезания.